Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Моята родина Република България доскоро се сочеше като страна-пример за балансирани етно-религиозни отношения, която благодарение на модела на толерантността единствена на Балканите осъществи безкровен преход от тоталитаризъм към демокрация, въпреки насилствено променените имена и забранените религиозни обичаи на мюсюлманите в периода 1984-1989 година. За съжаление, след приемането на страната в Европейския съюз сме свидетели на своеобразен бум на крайните национализми, на езика на етнорелигиозната омраза, за да се стигне до пряко участие на ксенофобската политическа сила Патриотичен фронт в днешното управление на страната. Днес България е единствената страна, член на Европейския съюз, която има тотална забрана за ползване на майчини езици в предизборната кампания. Предвид на това, намираме за особено важно да се знае, че председателят на ДПС господин Лютви Местан и още 7 колеги са санкционирани с глоби от органите на правораздаването, защото по време на предизборните си срещи с избиратели са изричали някои от своите фрази и на майчиния език. Забележете, и на майчиния език, не единствено. В това число съм и аз. Днес аз ви представям решението на Централната избирателна комисия. В последно време чувам и гласове от най-високо ниво. Вице-премиерът на републиката, госпожа Румяна Бъчварова, пледира за сваляне на 5-минутните новини на майчиния език от ефира на националната телевизия. Бия камбаната тук в Европейския парламент и призоваваме европейските институции да се ангажират с казуса, преди да е станало късно. Благодаря ви за вниманието.